Ирина, какво е ум и ще разбереш това? Казва при мене, аз още не спомням. Напълвам се още. Где напълваш? Ти ще се Айде, дядо Иван ще пее! Уважаеми дами, колеги, добре дошли на поредната 10-та среща на випус 76 на миния техникум. Коя? Коя? За... Коя година? 67! По-млади, бе! Благодаря ви, че уважихте нашия домакин. Друго, приятно прекарване. Моля ви за минутка мълчание да почетем паметта на тези, които вече не са в нас. Колега, който идва за първи път на срещата. Дължи да ни обясни къде и какво е правил през това време.